Тук съм като гражданин. Моята кауза е от 20 години. Аз съм този, който първи се изправи срещу американските бази в България. Защото тук не чух да се говори за това, съжалявам, ако съм пропуснал. Тук има 4 американски бази от 26-та година. Аз бях първия, който излезе в Южния парк. Срещу мен изпратиха 2000 полицаи. Бихме се, тръпахме се, за да останат тук американски безплатни бази. Айде да започнем от тях, защото да говорим за неутралитет, за мир и за неучастие във война, ние трябва да изчистим тези чужди военни бази. Ако може тези, които са в парламента и които сега веят партийни знамена, защото аз разбрах, че тук не трябва да има партийни знамена, и аз можех да донеса 10 партийни знамена, но не го направих, защото съм коректен. Тези, които веят партийните знамена сега тук и са в парламента, да отидат там и да предложат закриването на американските безплатни бази от 2006 година. Иначе не им вярваме. 37 депутати, аз не съм имал толкова. Имах 23 най-много и половината ги купиха. 37 депутати. Заповядайте, махнете американските бази и тогава ще ви повярваме. И тогава вейте, ако искате 1000 знамена. Да, добре, ще ги веете с... Защото така трябва, защото сте успели. В момента само да говорите и да обещавате, нищо от това няма да стане. Направете така, че американските бази в България да бъдат закрити. Срока им изтича 2026-2026. Една година пред известия. Ако се направи правителство и мнозинство, което да каже, както 2004 година изтича срока с НАТО. Затова, що не говорят тези драги, скъпи приятели, които са в парламента сега 37 депутати, няма да им казвам името. Защо не идват тук, когато ги повиках да дойдат да кажат, защо не приемат закона за референдуми, който аз 12-та година предложих и там има поправки, така че да може да се прави референдум. Не може да си говорим само така пожелателно. Скъпи приятели, братя и сестри, не може се, не ми надувайте свирките. Аз съм чувал свирки, чувал съм много неща. Не ми развяйте знамената, ако не направите това, което трябва. Махнете американските бази от България. Тогава ще ви повярвам. Оттам трябва да започне похода за мир. Всичко друго е просто пожелателно действие и вашата народна енергия, която аз съм виждал от 89-90-та година, ще опира на вятъра. Разбирате ли? Затова...